А за спомагане на светиите считам за излишно да ви пиша, защото знае вашето усърдие, за което се хваля с вас пред македонци, че Ахая е приготвила още отдавна и вашата ревност подбуди твърде мнозина. А вратата изпратих, за да не би нашата похвала за вас да излезе на празно в този случай, но както съм говорил, да бъдат приготвени. Та да не би, ако дойдат с мене македонци и ни намерят неприготвени, да останем посрамени ние, за да не казваме вие. След като сме ви хвалили за такава увереност. Затова четох за нужно да помоля братята да дойдат напред при вас и да се погрижат отрано, защото поради известената милостина ваша да бъде готова като плод на щедрост, а не на скъперничество. С това искам да кажа, който се е скъдно, скъдно и ще пожене. А който се е щедро, щедро и ще пожене. Всеки да отделя колкото му сърце дава, без да му се свиди и без да го прирождават, защото Бог люби оногова, който дърговолно дава. А Бог е силен да умножи у вас всякаква благодат, та като имате винаги всякакво доволство във всичко, да бъдете щедри във всяко добро дело. Както е писано в пръсна, раздаде на сиромаси, правдата му пребъдва вечно. А оне, който дава семе на сеяча и хляб за храна, дано даде изобилие на посеното от вас и да наспори плодовете на вашата правда. Та да бъдете богати във всичко за всяка щедрост, която чрез вас извиква благодарност към Бога, защото извършването на тая служба не само запълня лишенията на светиите, но и у мнозина извиква обилни благодарности към Бога. И те, опитвайки плодовете на той служение, прославят Бога, задето се покорявате на изповядваното от вас благовестие Христово и щедро общувате с тях и с всички. И се молят за вас, понеже твърде много ви обичат за преизобилната във вас Божия благодат. Да благодарим на Бога за неизказания Негов дар. Амин. Може да седнете, отново говори за щедростта и даването. Който се е щедро, ето един стих, който може да го запомним. Така наречени златни стихове, щедро и ще жене. Който се е оскъдно, тук е скъдно, по-стара дума, оскъдно и ще жене. Искам да ви кажа, че... Давид, това момче, което е паднало или се е хвърлило, не знаем, от шести етаж, е по-добре. Днеска говорих с майка му. Първата операция е минала сполучлива, но той е в гипс и двата му крака. Слава Богу, че не е прекъснат гръбначния стълб. Но тази операция е струвала 13 000 лева и предстои втора операция, при която ще слагат, има смачкан прешлен, ще слагат изкуствен прешлен на гръбнака. Слава Богу, че не е прекъснат гръбначния мозък, иначе ще да бъде напълно парализиран. И затова, понеже ни слушат и от чужбина, тук в България няма да можем да отделим кой знае какви средства. Има и други, тук ние сме ги предлагали, имат нужда от операции. Затова ви приканвам кой каквото може в събота да събереме, да помогнем
на това момче и за тая операция. Защото може да си представите, нали, ние разговарахме с нощи така с някои брата и сестри. 17 годишно момче да направят едно благодеяние. Тук Министерство на, здравеопазването, айде това момче ще го оперираме безплатно. Ако нямат парите родители, край. Умира. И ние живеем в едно много хуманно общество, което много обича човечеството. Хуманно общество. А и църквите могат, кой каквото може, може да помогне. Сега ние може да дадем мъничко нашата лепта, да съберем някой лев в събота и да помогнем с каквото можем. Най-малко родителите да ги насърчиме, че някой се грижи, или най-малкото, че се моли за Давид да оцелее. Това момченце, не знаем каква е причина, той казва, че няма никакъв спомен. Няма никакъв спомен как се озовал от шести етаж долу. Дали са го бутнали, дали са влизали някакви разбойници и са го хвърлили от етажа, нищо не знае. И така ние говорим тук за това даване. Защото ни обвиняват, че ние сме проповядвали скъперничество, да не се дава десятък, да не се събират дискуси. Да, така е. Нали, аз продължавам да твърдя, че това откровение ми е от Бога, когато ми беше казано, на вашите събрания няма да събирате дискуси и няма да събирате десятъци. Защото десятъците по църквите отиват не по предназначението им, а ето какви нужди им. А те отиват, не знаем къде. Те си знаят. Нито ще ги съдиме, нито ще ги обвинявам. Може ли сега българските църкви, всяка църква да извади по 1000 лева и това момче да бъде оперирано? Може, ама дали ще дадат? Кой ще даде? Те имат много други проблеми. И така апостол Павел говори до коринтяните, че тяхната верност е подбудила и Ахая, Гърция, да съберат помощи за Йерусалим. Той продължава да говори за тези помощи, които по това време имало глад в Йерусалим. Хората са умирали от глад. И всяка лепта, отправена и изпратена в Йерусалим, е можела да спаси някой човек. Слушал съм за блокадата на Ленинград на времето, че в Ленинград са разпределяли картофите и ако един човек има на ден да изяде един картоф, той оцелява. Един картоф на ден. И много хора са оцеляли, защото е имало картофи да могат да, докато е паднала блокадата. В такива моменти е редно църквите да имат връзка една с друга и където е имало хора, които са гладували, трябва да ви кажа, нали, това съм го слушал като информация, когато са били някои хора в затвора, интернирани и селени, никой не се е сетил да се погрижи, да отиде, да потърси, какъвто е случай, доколкото знам с пастир Зяпко, които са били изселени в някое село там, Ихтиманско. За времето си той е бил един от най-известните проповедници в България. И жена му разказва, че не се е намерило нито един християнин да дойде, да им донесе едно кило картофи или нещо да ги потърси или да... И какви християни сме? Какви християни сме? Защо? Защото ги е било страх. Страх ги е било, ако потърса той, който е бил изселен или заселен, сакън може да пострада и той. Страха. Ръководени са били от страха.
А тук апостола казва, че се изпреварват македонци и гърци да изпратят помощи в Йерусалим, защото Йерусалим хората гладуват, умират от глад. И ни предупреждава, ето едно нещо във второто послание към коринтяните, където трябва да запаметим. Който се е оскъдно, оскъдно ще жъне. И който се е щедро, щедро ще жъне. И има някъде друг стих от писанието, където казва: един дава щедро и все има. Другия стиска прекомерно и все няма. Защо е така? Ами що е, който изпълнява се точно този стих? Той, който дава щедро, Бог му дава и той се има. Той, който стиска, все не му достига. Все няма. И затова се изисква от нас, когато има такива моменти, разбира се, разумно, казва апостол Павел, вашата щедрост да бъде всячески, пък и проницателна, да знаем къде отиват и къде давам. Ние не можем да даваме на хората, примерно, да се напият или кой днеска ми питаше някой от телефона, дали, Дупница, един брат, неговата сестра научила, че тая жена, дето тая книга я донесе Димитър Койчев, как се казва? Както и да е. Тая жена била най-известната екстрасенска в България. И тя получавала пари по телефона. Обажда се по телефона и казва: имам такъв проблем. Сега ще го разруша. Имаш наследствена обремененост, прати 100 лева. И сега ме пита брат Петре, да дам ли на сестра ми 75 лева, защото тая е казала по телефона, направената и магия, прати 75 лева и магията ще бъде разтурена. Ама викам, не може да даваш на магиосници и на гадатели, бе. Ама брате, тя ми е сестра. Ама какво като ти е сестра? Нема да й даваш и тя да не й дава, да й отреже, защото тя сега като й даде, тя и знае адреса, прати, нали, по почтата, утре се обади, а пак се ти направи магия, сега дай 200 лева. Ето в какво трябва да бъдем проницателни. Идва при мене един футболист от Ботев Пловдив. Бай Пешо, гладен съм. Дай ми 5 лева да си купа една супа и да хапна. Давам аз 5 лева и го гледам. Емил отива право на будката и си купува цигари. На другия ден, след 2 дена идва. Бай Пешо, дай ми 5 лева, че съм гладен, да си купа яден. Няма да ти дам. Няма да ти дам. Защо? Защото няма да си купиш яден. Тръгвай с мен. Айде отидем в стол. Ама не, аз сега после ще обядам. Няма после, тръгвай с мен. Разбирате ли ми какво трябва да правим? Всячески да бъдем проницателни в тия. Един ден пред вратата на Вачо Кино отиваме ние с Димчо и на вратата ни спреха няколко момчета. Може ли да дадете си купиме храна? Храна ли? Айде, тръгвайте с нас. Отидахме в халите. Айде, взимайте си. Те като напълниха таблите, седнаха хората, ама като лапат, гладни. А те беха такива самотни от такъв дом. Еми, гладни са. Видяхме го с очите. Не лъжат. Наистина са гладни. Ма викам, тук в църквата долу дават храна, бе. Нас не ни приемат. Всячески да бъдем проницателни в това даване. Затова призовавам ние, ако ни слушат по целия свят, да се позаинтересуват за Давид, да се позаинтересуват за сестра Иванка, да се поинтересуват
за, как се казваше, сестрата от Троян, ще ви кажа, и за Божидар, които имат нужда от операции, имат нужда от по-сериозни подкрепи. Но сега аз му казвам на Божидар, аз съм усиновен 62-а година от моята леля и вуйчо ми и съм наследник на техната къща в Долно Камарци. И съм единственият наследник. И защо трябва да давам 200 лева, сега да ми я прехвърлят на мен? Тя си е на мене. Вече 30-40 години плащам данъка там. Аз го плащам. Петър Велев, наследник на Димитър Мачкан. Защо трябва да го прехвърля? И сега съм указал на Божидар, прехвърли си къщата на твоя име. Нито има брат, нито сестра. Трябва му 200 лева да си прехвърли къщата. Еми, за мен е неразумна постъпка. За какво е необходимо? Или нейната дъщеря да каже, прехвърли ми твоя дял. И това е грешка на много родители, които пък имат по двама синове или по две дъщери и после те се карат. Защо даде имота на брат ми? И става причина едни други да се мразят. И така призовавани апостол Павел да бъдем щедри и щедро да даваме за ония, които наистина имат нужда, имат проблеми. А не да пръскаме където не трябва. Защото има такива случаи, хората казват, много добър човек. Нали, аз съм свидетел, т.е. не съм свидетел, но съм свидетел на това, което баща ми е разказал. Той бил войник, когато на времето нямаше влак до Долно Камарци, а ходехме пеша, и аз съм ходил пеша до Саранци, през Баира, през там е 8 км и до още 2 до гарата, 10 км пеша. Така и той като войник минавал през Саранския Баир, измена спира една кола до него. И той вижда, че това е цар Борис и брат му, Кирил. Застава мирно и козерува. Кирил карал колата и цар Борис му казва, отворил вратата, войниче, за къде пътуваш? За София, ваше величество. Качвай се отзад колата. Отзад вика царицата и сестра му. И аз се свих, вика там, до тех трепера от страх. Слизат в Саранци, спреха в Саранци, влезнаха там в ресторанта и цар Борис каза, на всички присъстващи по едно пиене и по едно мезе. И по едно мезе. И народа казва, много добър цар, на всички по едно пиене и по едно мезе. И по този въпрос сме си говорили с баща ми, а Кирил го попитал, ти ще пиеш ли нещо, тъй верно, едно вино ще пия. И попитал Кирил, а може ли аз да почерпа, вика. Баща ми казал да почерпа. Той казал, не може, как ще почерпиш, бе, че научи цяла България, че един войник ще черпил царското семейство. Те толкова сме закъсали цара и неговото семейство да ги черпи един войник. Не може. И сме говорили с баща ми, вика, ето, такъв беше цара, като влезе в някоя кръчва на всички по едно пиене. И като че ли искаше и на мене да ми каже, прави и ти същото. Влизаш в кръчвата на всички по едно пиене и по едно мезе. И след като се напият, викам, какво ще стане? Ще отидат, ще бият жените си и кой ще е виновен? Той, дето ги е черпил. Аз ще бъда виновен. А утре, ако кажат, черпи ме нещо, и аз си кажа, да не си ми орал да те черпа, той ще почне да ме кълне и да ме псува. Макар че вчера съм го черпил.
Не говорим за такова щедро даване. Наистина, тук е писано и този стих също е златен стих. Пръсна, раздадена сиромасите, правдата му пребъдва вечно. На кои? На гладните. Они, дето нямат какво да ядат, на тех, че дадеш да си купат храна, да си купат ядене, но за цигари, за наркотици, за такива неща не става. Един ден ми срещат две момичета на патриарха. Много сме гладни, чичко, може да дадеш по 5 лева. Нема да ви дам. Защо? Защото си купите цигари или пък наркотици. Еми, какво да правим? Еми, викаме, лате с мене в сладкарницата. Айде, избирайте. Ама ние не сме гладни. Е, нали сте гладни? Нали сте гладни? Айде, избирайте си, пасти. Вземаха по една чифла или нещо и айде да ги нема. Хитруват, хитруват. Това хитруване обаче не трябва да го има в християнина. Християнин не трябва да хитрува, защото Господ го вижда. Господ го вижда и затваря вратата, стиска си ръката и повече не пуска и не дава. И понеже сега аз знам, че това предаване ще ми чуят по целия свят, призовавам ония, които имат по Европа, да се предтечат на помощ на тия наши страдащи хора и особено това момченце Давид, 17-годишно момче, от 6-ти етаж е паднал долу, натрошен, предстои ми голяма операция, родители са много притеснени, представете си, 13 000 лева е първата операция. И да сега може би има още по-скъпа операция. И така, че предайте на други, които са материално по-добре и желаят да отворят ръчицката си, да знаят, че това, което ще го дадат за Давид, за неговите царение, ще им бъде върнато стократно. Защото оня, който дава семе и насеяча и хляб и храна, ще даде изобилно от посеяното, тук иска да кажа, от посеяното на Давид и на другите, които имат нужда, и ще се върне обратно. Много случаи е имало в моя живот, които са идвали някои хора и са ми се примолвали, защото наистина са останали много зле материално. Имало е много случаи, ви казвам, че днеска давам някаква сума на някой гладен и утре някой друг ми ги връща. Същата сума. На другия ден ги връща. По това разбирам, че Бог е благоволил да дам на този човек. Но когато искаме да дадем на някой за нещо или за операция или за други неща и никой не дава, това означава, че това дето иска не е. Не му е читава работа. Хитрува пред Бога. Бог нарежда хората да свият ръцете си. Но когато става за такива, които гладуват, мизеруват, които са гонени заради вярата, преследвали заради Христа, знам, че е трудно за такива хора. А когато някой е направил нещо такова, разбира, че аз за себе си казвам, когато бех отровен, всички се разпръснаха, изоставиха ме, както казва апостол Павел, дано не им се вмени за грях. Приятели, знаете, у нас много от вас знаете, у дома в апартаменти събирахме по 20-30 души на молитва всеки понеделник. После се пръскаха по църквите, идваха младежи и всички се пръснаха. И само брат Панталей, за когото го считаха, че той е най-недуховният. Всички други са духовния, Панталей е недуховен. Той започва да идва при мен и ме пита, имаш ли нещо нужда. Викам, има нужда някой да ме заведе до долу към Марти на чист въздух, защото не мога да дишам.
И той с мене дойде, полекичка, полекичка, на бутонет, задушавах се, помна му думите, ти само издишвай и гръдния кош ще се напълни. Само издишвай! И аз така издишвах, мислех в издишването и стигнах до Камарци, на чистия въздух, лека по лека започнах да се възстановявам, там започна Святия Дух да ми говори, това ще едеш, това ще правиш, ще ходиш бос из ръката, излизай в планината, полека, полека. И се възстанових. И когато ги питам ония духовните брати и сестри, абе вие знаете, че бех в болницата, защо един не дойде да ме посети? Дойде само едно момче, което дойде, изповяда, изплака пред мене и каза, брат Петре, предадохте. Какво ме предаде, бе, Тодоре? Ами, арестуваха ми и каза, къде ходиш на църква? Ами, при Петър Велев. Кой е на Петър Велев? Къде живе? Младост 1, блок 78, ход 2, 5 етаж, 37 апартамент. Всичко си казах. А викам, те знаят, бе, Тошко, бе, не се притеснявай. Това момче дойде да ме види в болница. Другите, които ми се кълнеха във вярност, нема ги. И после ги питам. Абе, брат ми, защо не... Ти научи ли, че аз съм болница? Научи. Що не дойде да ме... Еми, защото в църквата казаха, че ти станал предател и Бог те е поразил. Те си станал предател и Бог те е... Понеже имах приятели във всички църкви, баптистката църква, абе, некои от вас, що не дойде да ме види. Ами казаха, че си предател, брат Петре, и Бог те е поразил. Църква Божия, абе, що не дойдохте да ме види? Ами казаха, че си станал предател и Бог те е поразил. И Бог те е поразил. Разбирате ли какво се получава? И утре Господ ще каже на тия мои мили брати и приятели, ами, болен бех и не ме посетихте. Болен бех. Ама къде те видяхме? Еми, къде те видяхме? Доколкото сте сторили на тия малките, на мене сте го сторили. И затова нямаме никакво право и никаква хитрост да не се появява, когато ни поканат да посетим някой болен. Когато разберем, че трябва да го посетим. Веднага трябва да тичаме, защото там, на това легло Исус. Отиваме да посетим Исус. Трябва да посещаваме болни. Когато разбереме, че някой в утеснение глад, мизерия, да намерим начин да му помогне. Не е необходимо да му даваме, да го храним с пасти и шоколади, но може да му се даде нещо да се закрепи, защото това, което се дава, то се записва. Когато повярвах, решихме там с един брат Цецо да бъдем много щедри и половината от заплатата да пръскаме и да раздаваме. Но всичко това, което раздавахме, го казвахме. На това дадохме, на това не дадохме. И тогава аз сънувах сън, че Господ ми подава една книжка, и на нея пише небесна спестовна книжка. Отварям вътре 10 лева. И сутринта си събуждам и се размислих и казвам, дал съм на някой 10 лева без да съм се похвалял. Всичко друго е изгоряло. Така казва Господ, 6 глава от Матея. Когато давате лявата ръка да не знае какво дава дясната. Да не знае. Никой да не знае. Така трябва да се дава. Така че ако някой реши да даде нещо за тия хора, които са в утеснение, Давид, сестра Иванка, Божидар, други, които имат проблеми и нужди, за да бъдат изцерени, нека дадат на драго сърце, казва апостол, защото Бог обича, който дава на драго сърце, а не от скъперничество. Той да дава от скъперничество, Бог не го приема това. И вижте какво казва. Тая служба, съвършенството на тая служба, е в това, че мнозина, които са били
благословени и им е било помогнато, те прославят Бога. Те прославят Бога за това, за което им е помогнато, защото знаят, че тия, които са им помогнали, са оръдие в ръцете на Бога, са служители на Бога. Със сигурност това са служители на Бога. Аз не вярвам, че по времето, когато нали, аз имах проблеми, ще дойде някой антихрист и ще ви каже: абе, ти имаш проблеми, я еди какво заповядай тук да ти дам нещо. А той, който ще дойде, който е дошъл да ме види, да ме погледне, той е Божий служител или Божие чадо и заради него аз ще прославя Бога и ще кажа: благодаря ти, Господи, слава да бъде на името. Такъв е един свещеник от Враца. Аз съм го казвал, знам, че някои евангелисти наричат свещениците презрително попове, но когато аз бех останал с един лев, сложих единия лев на масата и казах: Господи, тука пише да не се грижа за утрешния ден, защото утрешния ден не е мой, ти ще се погрижи за утрешния ден, на мен ми трябват 5 лева за храна. Легам да спа и оставих единия лев на масата. Събуждам се сутринта, отивам долу до пощата, намирам едно писмо: брат Петре, аз съм свещеник във Враца. Отделям си пари за болни, за бедни хора и се моля къде да ги изпратя. И Господ ми каза да ги пратя на тоя адрес: Петър Велев, Младост 1, еди какво си. Защото имаш нужда. Вътре в писмото имаше 40 лева. Сигурен съм, че тия 40 лева на този свещеник са му записани в спестовната книжка на небето. Защото са от нужда. Защото са пратени по този начин. Затова и вие, когато имат хората нужда, молете се: Господи, къде да пратя, къде да дам? Защото има много мераклии, които искат да получат пари, да играят на тото, да играят на лотария. И ние знаем такива братя, какво направиха, съсипаха. Има един брат, не знам, Пламен, го познава и Нева. Започнал да играе тото и се искаше пари на заем, се няма пари. А баща му работеше в банката и си е взимал такива юбилейни сребърни и златни монети, които струват, имат голяма стойност. И той почва да ги продава, като счита, че крайна сметка ще спечели и после ще си ги вземе. Залага ги там в заложна къща и продаде всичко живо и нищо не спечели. Нищо! И баща му като научи, получи инфаркт ли, инсулт ли, получи болка. Друг един наш мил брат работеше в Бяла техника, продава Бялата техника, остава кашоните там, че не е продадена в склада и пърля луди пари за лотария и за тото да спечели. Ама нищо не спечели. И накрая стана зарезил с това тото и с тая лотария, затова трябва да питаме, за какво ти са парите, които искаш? Ами да пусна тото. Е, нямаме пари за тото. Защото тотото е окултизъм. Има едно свидетелство на един човек, който започнал много да печели от тотото. Петици, шестици, милиони. И след като печелил известно време, му се явява Сатана и казва: аз съм той, който правя да печелиш. А сега трябва да убиеш еди кой си човек. Ама чакай, аз не съм убиец. А, не си убиец. А може да взимаш шестици, петици от тотото. Трябва да го убиеш, иначе отиваш в ада. Ама като го убие, какво ще стане? В небето ли ще отиде? Пак ще отиде. Един младеж
намериха баща му убит при язовир Студена. И го викат приятелите на баща му и му казват: Бисере, ето ти $1000, да отидеш по морето да си поживееш малко и да се утешиш за смъртта на баща си. Да не седиш тук в селото да гледаш какво става. Бисер взима 1000 лева и отива по морето, яде, пие там, поутешил се, изял парите, връща се Бисер и тия приятели го викат, дават му една снимка и казват: Бисере, е, този човек трябва да го гръмнеш. Трябва да го убиеш, да го следиш. Ние ще те пазиме, не се бой. Имаме големи хора и правителството, никой, дори да те вкарат в затвора, там ще изкарам. Ма чакай, бе, аз не съм убиец, бе. А, не си ли убиец? Не съм. А можеш ли да ядеш долари? Да ядеш и да пиеш. И Бисер, моля ви се, намерете. Слава на Бога, че той имаше братовчетка, която играеше в един италиански волейболен отбор, праща от там долари, събират родините, събраха $1000 и ги върнаха на тия разбойници. Няма безплатен обяд. Работех в Христос Мирнински, бех диспетчер там на един цех, подготвителен цех. Имаше 3 бригади. И аз се старах да разпределя парите на 3-те бригади равномерно. Защото има едни поръчки, които са по-ефтини, по-малко пари се дава да се направят, други по-скъпи. Така че 3-те бригади да вземат горе-долу, не може точно да се изчисли. Обаче на едната бригада бригадир беше партийният секретар на цеха. И той дойде при мен и удари по масата и каза: на мен ще ми дадеш по-добри поръчки. Викам: няма да ти дам, защото ти не си с 2 корема, имаш 1 корем. И она, оттатъка и той ме дика: няма да ти дам. Отива той при началник производство, викат ме там: абе, на Гичо ще дадеш повече. Няма да му дам. Ако ти станеш на моето мъсте диспетчер, ела, ела, нали, и му дай. И Гичо ми вики: няма ли да еш? Няма да. А знаеш да ядеш кюфтета, а? На кюфтета знаеш да ядеш. Какви кюфтета, бе? И аз се сещам, че преди 1 година, нали, неговата бригада, той е партиен секретар, все тя е първа. Тя е първа по всички показатели. И дават награда на първата бригада и те ме канат на банкет. Бригадата има банкет, тия пари, и аз отидах и съм изял там 2 кюфтета. Знаеш да ядеш кюфтета, а напомня ми за кюфтетата. И от тогава канат ли ме, бригада ли кой, а, ящи си кюфтета сами. Събирайте се, ящи и пийте сами. Защото ще ти кажат: аха. Затова трябва да сме много внимателни, особено ние християните, защото ще ни обвиняват. Освен това искам да кажа на ние, които искат постоянно да има, да им се дава, на тях да им се дава. На мен Бог ще ми държи сметка. В съдния ден ще каже: тия пари, ти защо ги даде на тия, които немаха нужда, а ония, които имаха нужда, не ги забеляза. Ти защо не ги забеляза тия хора? Вие знаете, че на хората, които са безработни, болни, безработни, и живеят по-надалече, им даваме по 50 лева да си купат карта за градския паспорт. Някои казаха, че не им трябват 50 лева. Един от тях е Стайко, каза, че по-малко е за градския транспорт. И още една сестра каза, че няма да, не желая. За тях Господ ще ги благослови. Нали, за това, че не искат тия пари. Тя едната е пълничката Елия, каза: баща ми ми даде пари за този месец, не желая. А тя идва от Герман. И сменя 3 превозни средства. Няма карта, 3 лева.
И на там 3-6 лева, а тя е безработна. За нея 6 лева са, нали, голяма сума. За такива трябва да им се даде. Но ето тя отказа. Бог да я благослови. Вика, баща ми ми даде пари, купих си карта, няма да ми даваш. А други, има ли които да кажат, няма да ми даваш? Не дай. А аз трябва да отговарям за тия средства, които Господ ми ги дава, за да ги дам на хората, които са в нужда. Защото има хора, които винаги имат нужда. Винаги. А пък тия пари, които ние ви даваме на такива хора, ако ги давате за други неща, ще отговаряте пред Бога, защото те са Божи пари. Те са пари на Бога. И ние ви даваме да си вземете карта, а вие пътувате гратис. Не си взимате карта, пътувате гратис по градския транспорт, за да си спестите парите. Тия пари ще ви излезат на носа след това, да знаете. Даваме ми карти, купувайте си карти и пътувайте да не се претеснявате, а не да треперете сега ще те пане. Нали? Те казват, че пътуват с повишено внимание. Моля? Пътуване с повишено внимание. С повишено внимание да, трябва да пътувам. Добре, стай. Трябва да пътуваме с повишено внимание, да не ни пана. И така, благотворителността е служение. Това е служение, което Бог няма да не го забележи. Разберете го това. И ще опитате плодовете от това служение. Оние, които го практикуват, ще опитат плодовете. Спомняте си, защото които го практикуват, те се покоряват на заповяданото, на заповяданото благовестие Христово. Защото такова е Христовото благовестие. И които са го практикували, знаят от опит. Имаше един случай с една жена, която беше болна и донесоха, и тя умря, Лидия ли беше, и донесоха пред апостол Петър нещата, която тя им е давала, и им е шила, и е помагала. И тия неща стоят пред Бога. Това, което ние сме направили като благодеяние, то стои пред Бога. Иисус казва, с неправеното богатство си направете приятели, които в съдния ден ще бъдат във ваша защита. С това неправедно богатство, и некой е казал, което спестим за себе си, ще изгори. Което раздадем, ще ни се намери горе. Неправеното богатство, когато бъдем изправени и ни обвиняват, че това сме направили, това сме направили. Даже искам да ви кажа тук един сън сънува, когато на Количев Димитър жена му почина. А аз сънувах сън, че тя е облечена като булка и се жени. Нали? Жени се за Христос. По-натам ние ще четем, че ви изгодих за Господ Исус Христос в същото послание. И на тая сватба един техен съсед Христо Власев, който е покойник сега, и занесе и подари една тепсия. Подари и тая тепсия. И аз разбрах, че тя някога, понеже Христо беше самотен човек, понякога работеше, понякога не работеше, тя може да му е занесла една тепсия с някакво ядене, и сега горе в небето и се връща. За съжаление, бидах, нали, някаква жена, която каза, че е майка й, а майка й се обърна към мене и казва, като ми видя, стресна се.
Учуди се. Но как не можа цял живот да си спомни за мене? А това е учението на евангелистите. Който умрел вече край, с него не може да си спомним за него. Не може. Как можа цял живот да не си спомни за майка си? Ама ние не може да ходим по гробища да палим свещи. Ама не дейте да палите свещи, и католиците напалят свещи. Обаче идат на гроба и сложат едно цвече. Майко, каквото те дразни, каквото ти съгрешавах, прости ми. Ама тя не е там. А къде е? Тя е някъде. Тя чува, макар да е там, некъде горе. Ани Петрова ми разказа, след като майки почина, баща й пак падна от покрива, ти да си оправи антената горе от 8-ми етаж, падна и загине и той. И тя беше така строго евангелска християнка и казва: Господи, знаят ли моите родители какво правя, къде се намират, виждат ли, от небето знаят ли какво става? И сънува много интересен сън. Сънува, че се намира в небето пред един монитор. Тогава още нямаше монитори, не беха излезли на вод. Но през един екран, и там има клавиатура. И гледа на монитора земното кълво и написва Европа, картата на Европа, България, карта на България, София, картата на София, Младост 1, Младост 1, блок 101, блок 101 целият, апартамент 37, апартамент 37 на екран. И аз вика, виждам децата, мъжа ми, аз какво правим. И това го сънува, нали? И Господ ти казва: ето, всичко виждам. Знаеме какво правите. И тогава една сестра, като ѝ го разказах, тя казва: ао, брат Петър, ама наистина Бог винаги ли може да ни види какво правим? Еми винаги може да ни види. Винаги, не само един път в църквата да ни види, ама ни вижда и в автобуса, вижда ни къде сме отишли. Вижда ни. Разбира се, това е дадено да разбере, че за щом като човеците могат да го направят, нали, ние сутринта ми се обажда на Антон Стамбулджиев, не знам от вас дали някой го знае, Валя от Бачо Киро и Антон от Конгрешанската църква Тони. На времето се ожениха, имат две деца, едното дете е момиче, едното момче. Миналата година той дойде тук, нали, и селили се в какво беше там? Тексас, само че не знам кой град беше, Тексас. И неговата дъщеря беше болна. И той, говорихме тук с него, вика, ще ти изпрата покана да дойдеш в Тексас, да се моли за дъщеря ми, е тежко болна. Но не ми изпрати покана, обади ми се по телефона, вика, бе, дай ми я по скайпа там да поговорим с нея. И аз си казвам: дай да направим отричане по мирния договор. Правиме това отричане и казвам: ако си извършила смъртни грехове, изповядай греховете си. Изповядай пред майка ти, пред някоя приятелка. Знаеш какви грехове може да прави едно момиче. Защото ако не ги изповядаш, няма да бъдеш изцелена. Разберете го. След като сте повярвали и вършите смъртни грехове, следва смърт. Ти си тежко болна, от рак мисля, че беше болна. Изповядай ги, за да живееш. Ами не знам, нещо измрънка и толкова. И така той щеше да ме кани да хода да се моля за дъщеря му, но така и не стана. И сега се обажда сина му и казва: на края на март
Сестра ми почина и преди няколко дни баща ми инфаркт и той почина. Може би се притесни и е много притеснен това момче за баща си и сестра си, дали са спасени душите ни. Кръстени ли бяха? Кръстени ли? Вярващи ли са? Вярващи. Молеха ли са на Бога? Молеха се. Молеха се. Аз не мога да кажа, но предполагам, че са спасени, защото на основание на Божието Слово. Бог помири света със себе си чрез Господ Исус Христос, като не вменява на човеците беззаконията и престъпленията. Бог не вменява, ако човеците вярват, че Исус Христос е Син Божий. И сам Исус казва, който вярва в мен и в онзи, който ме е пратил, на съд не дохожда, но е преминал от смърт в живот. Но е преминал вече от смърт в живот. И той ми се обави, благодаря ти, брат Петре, че ме утеши с тия думи. Аз бях много оплашен, притеснен за баща ми, за сестра ми. Не мога да кажа, но ако някой от тия човеци, християни, извършат грехове, които са грехове за смърт, или извършат неща, които или похулят Святия Дух, не може да кажем, че ще бъдат спасени. Защото Исус го казва. А който похули сина, простено ще му бъде. Който похули сина Исус Христос, простено ще му бъде. Обаче, който похули Святия Дух, няма да получи прошка ни на този, ни на онзи свят. Това са думи на Господ Исус Христос. Няма прошка за него. Който похули Святия Дух. И затова ние не знаеме какви са делата на хората, но предполагаме, че Господ е милостив към тия Божи чада, аз го познавам, от младеж беше вярващ, Валя беше вярваща, той проповядваше на Конгрешанската църква от време на време. И вярвам, че си е при Бога. Но има случай, когато съм видял с очите си конгрешански пастири, които реват пред мене, реват, плачат и викат, няма да влеза в Небесното царство. Няма да влезе. Един такъв беше много известен пастир. Отидахме в Банско и той плачеше на 90 години. Няма да. Ние му говорим, чакаме. Исус казва, който вярва в мен и в онзи, който ме е пратил. Така е. А в последно време, който призове името Господ? Така е. Само, че който призове, а не който цял живот е служил на Бога и е хитрувал. И другия беше още един такъв пастир. И той няма да влезе. Защо бе? И после разбрах, след като си премина, защо? Защото американците са му пратили пари тук за Божието дело, ама това е било преди на времето, нали? Около 9 септември. Той се качил на едно магаре и се снимал с Библията, и им писал, обикалям от село на село и проповядвам Евангелието. И маса хора се обръщат и се прибавят към спасяващите. И уния пращат пари. И той си купува една хубава къща на морето, купува си една в Сандански, купува си един апартамент в София и сега вика, какво да правя, аз няма да влеза в небето. Аз няма да влеза в небето. Казвам това не за да укорявам некого, нали, нито дай Боже да се е покаял и да е плезнал в небето. Обаче бехме в НДК на една голяма конференция и там един човечец в шаечни дрехи, нали, знаете старите хора са ли шаечни дрехи, такива стана. На трибуната са наредили пастирите и той извика, о, роде, роде, роде мой, защо продадохте душите си за долари? Настана пълно мълчание в църква. Пълно! Никой не се обажда да каже, това не е вярно ли то? Не знам.
тия, които са продали душите си за долари, сега да ги извадат от банките, да дадат на Божидар, на сестра Иванка, да дадат на Давид, да си оправи, да ги оперират, ако искат да си върнат душите си. Ама ако ги е вързал дявола с тия пари, не знам до къде може да стигнат, защото има хора, които казват, не мога да живея с малко. Свикнал съм с много пари, не мога да живея с малко. А апостол Павел казва, много, с много мога да живея и с малко мога да живея. И с много малко може да се живее. Ето миналата седмица аз си уварих една тенджера боб, ама толкова ми беше вкусен тоя боб, сутрин вечер боб, ама толкова ми беше вкусен. Сега съм си уварил друга манча. И то колко струва едно кило боб? Нищо ли струва. И човек може да живее много скромно, без да си угажда. И може да се живее с малко. Може и с много, разбира се. Може и да си угажда. Затова казвам тия неща не да укорявам, не да съдя, но да припомня на тия хора, които са продали душите си за долари, да се свестят, защото утре ще бъде късно. Господ ще ги изиска от тях и ще каже, тия долари беха пратени за сиромасите. Къде са? Пламен е свидетел. Отидахме във Франция. Два палета с дънкови дрехи. Нови. Да ги товариме там при Валя на един камион. Други събираме. Друга там. Една банка си сменя оборудването. Нали, всичко в банката, което е това, идва в камиона и се товари. И Валя казва там на шофьора, половината стовараш на Петър Велев, другата половина в Пловдив. Камиона се разваля на границата. Тя се обадила на този пастир от Пловдив. Той отива с един камион, претоварват и в Пловдив, и на Петър Велев, на Болина Ливада, нищо. Нищо. Отиваме да се молим с Димчо за едно момче там, обладано, нападнато. Какво работиш? Ами продавам дънкови дрехи. Да не е на тоя, на тоя пастир. Можеш ли да спреш да работиш там? Не мога. Еми, нема да бъдеш шицерен. Майко му се обади преди един месец. Ма нема ли да дойдете пак? Ама какво да се молиме? Той е съучастник на тоя човек, който не знае какво върши. И сега дойде един брат от Германия ли беше, от Англия ли, и казва, аз пътувам с този пастир всека събота. Той си е купил голям апартамент в Англия, живее си в Англия и всека събота потъва в Пловдив, проповядва и се връща обратно и си живее там. И с самолета, хоп, тук и обратно. Не му завиждам. Нека има. Нека да имат всички. Ама тия хора там, дето са го дали, за него ли го дадат? Той да живее като крет. Нали го пратиха за сиромасите? Нали да облечат гладните? Същата история и с Библиите. В Англия са напечатени 8 милиона Библии. Българи, живеещи в Англия, студенти, работници, са събрали пари и са напечатали 8 милиона Библии. И те ги пращат по църквите и църквите ги продават. И Дечко Свиленов, професор Дечко Свиленов, на тая Библия, дето той е напечатил, нали, и разпространява една от тия Библии и тая Библия. Разпространява се безплатно. Защо го е направил? Защото той знае, че ги продават. А тия пари къде отиват, дето продават Библия? Ами църквите имат нужда. Е, кой няма нужда? Хората не са ги пратили да си правите големи църкви. Пратили са ги тия Библии да отиде до всеки човек в България, да вземе Библия, да почне да чете, Бог да почне да му помага. Трупа складовете. Людмила Живкова,
Напечати 10 000 библии. По нейно нареждане 10 000 библии. Аз научих за тая работа. Отивам в синода и викам, искам една библия. От тия, дето Людмила ги е напечатила. Ами скрили сме ги, вика, в църквата Света Параскева на Раковска и са там в мазето да стоят там, защото като дойде Антихриста, няма да има библията тогава да ги раздадем на народа. Абе, тя ги е напечатала да се дадат на народа, бе, не да ги държите там в мазето. Но ми дадоха една библия. Една библия ми дадоха от тия, които Людмила Живкова беше ги напечатила. Така че не знаеме, нали, в съдния ден, нито я обвиняваме, нито я защищаваме. Тя беше казала на една нейна приятелка, Ана Денева, сънувала я, че казва, и аз вярвах в Бога, и аз вярвах в Исус, но не знаех, че такова огромно значение има причастието. Е, това е съня на Ана Денева. Верно ли е това? Исус какво казва? Който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мен. Има много християни. 80% от българите при препрояването са се идентифицирали като християни. Православни, католици, евангелисти, протестанти. Обаче се оказва, че само 3% от християните в България участват в Господна трапеза. Само 3%. Другите са християни. Нека чуят и да разберат, че има огромно значение да ядеш тялото и да пиеш кръвта на Господ Исус Христос. Нека ония, които имат тая възможност, да бъдат щедри и Господ ще бъде щедър към тях. И когато са в утеснение, това, което са пръснали, което са раздали, то ще се върне с лихвата. Народа казва, който дава на сиромасите, дава, мисля, че това е от притчи, дава на Господ назаем. Дава на Господ назаем. Ние ще се молим и вие знаете тия нужди, няма да ги чета, но само тия по-сериозни искам да ви кажа, за Давид да се молиме, предстои му много сериозна операция. Ще се молим и за него. Това е листа с стихове. И за тия сестри Даниела и Катерина. Сега Даниела се чувствала доста по-добре. Беха и отписали. Нали, знаете, дори майка ни посрещна. Страшно нещо е да гледаш как детето ти умира. Това беха думите. Значи тя е разколебана във вярата. Там свекър, свекър, всички беха разколебани. Сега е малко по-добре. Върнала се пак при мъжа си. Нейната дъщеря е дошла от Холандия. Тя учи в Холандия. И е напуснала оттам. Докато майка й се възстанови, ще живее тук и ще се грижи за майка си. Бог да я благослови за този жест на, на тая дъщеря, че се е върнала при майка си да се гледа, а и Даниела да й укрепи Господ вярата, че Господ иска и може да й цари. Същото е и за Катерина, за която се молиме. Ако погледнете състоянието и ще кажете, о, кожа и кости, но аз съм виждал такива кожа и кости, които след това се възстановиха. Фиданка беше кожа и кости, Цветанка от Герман беше кожа и кости, възстановиха се. Фиданка е жива и здрава в Кюстендил. Цветанка се възстанови 5 години живя и после направи една глупост, нали там. Съгласи се с докторите, че никога не е била болна от рак. Защото се разшумя много и те я натиснаха там. Дете и царил Господ. Това го помнете, защото вчера ме питаха някой за Ставри. Верно ли, че Ставри е бил болен? Панчо ли ме питаше от гангрена на двата крака? Вярно е. Вярно.
Аз съм свидетел. Трябваше да му сменя цялата сънна артерия от сърцето до двата крака, до палците и да му сложат изкуствена. Но нямаше изкуствена и затова отложих. Ние се молихме в колата му, плаката му той, аз ли съм най-големия грешник. Господи, аз не си най-големия грешник, Бог и царява и Бог и цари. Възстанови се, на сватбата на племеника се игра ръченица, игра хоро. И после, когато Янко Вирчев дигат ни камъни там, разтурат една къща и каза, ставри, ставри, и ако Бог не беше ти царил, щеше ли сега да дигаш тия камъни и щеше ли да ходиш? И той се обръща. Абе ти да не си извън земя, бе, мен Бог не ме е царил. На другия ден болестта се връща, отрезаха му краката и ставри си за мен. Помнете тия случаи. Бог не играе на комари на зарове. Днес ще те изцели, па утре не, па ти може да го похулиш и да кажеш, не ме е изцелил. Е, щом не те е изцелил, айде сега докторите да те изцелят. Нека те изцелят. И така, брати и сестри, помислете си за събота, който може да помогне на това момче да го оперира, да се върне от смъртта в живот. С двата крака е гипсиран, ще му правят операция на гръбначния стълб, ще му присаждат изкуствен прешлен. Прешлен е смачкан, ще го махат и ще слагат изкуствен прешлен. Панчо, ти ли ми го даде това? Стана ли 8? Да. Казвайте ви, ако имате нужди. Как за Васил да се молим? Къде е сверна реки? Добре, ако няма, да се изправим. Господи... Брат, извинявай, че предлагам дружеството при нас, идваше една сестра, тя се казва Ани. Ани. Има рак на бъбреците. На гърлото, добре. Бъбреците, на бъбреците. На бъбреците? Да. И утре ще ходим да я посетим с едни сестри. Тя не идва вече, защото не може да се движи много ослабнала. И ние се молим на нас. Милост за тази сестра Ани, Господи. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти за Божието Слово, че е дошло до нас, благодарим и Ти за насърченията, благодарим и Ти за изобличенията, помогни ни, Господи, и ние да бъдем щедри като македонци, като гърци, като коринтияни и да сееме щедро, тъй щедро да жънеме. Господи, Ти знаеш, че нуждите на Твоя народ са много в България, но ние Ти благодарим и за здравето, за силите, за храната, за облеклото, за въздуха, за времето, което ни даваш, за топлината. Благодарим и Ти за всичко, благодарим и Ти, че имаме къде да си събираме в Твоето име. Молим и Ти да опазиш това помещение, ако има нечестиви ръце, които да простират ръце към това помещение, Ти да ги отмахнеш, молим и Ти, Господи, да благословиш тежко нуждите, тежко болните, тази сестра Ани и цери бъбреците, изгори туморите образование в бъбреците, да работят нормално. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим и Ти, сестра Маргарита, от която също има проблем с бъбреците и те не отделят, т.е. отделят белтъка от кръвта и трябва много често да я подлагат на специални лечения. И цари нейните бъбреци и възкресия за нов живот. Амин. Господи, молим Те, не знаем кога ще бъде втората операция на това момче Давид. Ние Ти благодарим, че Ти го върна от кома. Благодарим Ти, че първата операция е сполучлива.
Сега му предстои втора тежка операция и ние те молиме, Господи, Ти да контролираш тази операция. Не знаеме кога ще вземат решение лекарите да извършат тази операция, но ние те молиме, Боже, Ти да разрешиш този проблем. Ето той е пожелал да се срещне с брат Благовест, да поговори с него и ако това момче е извършило смъртни грехове, сили му дай да ги изповяда пред брат Благовест, за да няма пречка за неговото изцеление. Върни го от смърт в живот, Господ. Алилуя. Сили дай на майка му, сестра Катя, да издържи на това страхотно изпитание. Господи, помилвай я. Молиме Ти за Даниела, благодариме Ти, че е по-добре. Благодариме Ти, Господи, но Те молиме, благослови майка и укрепи вярата й. Господи, тя отскоро е във вярата, ние Те молим и баща и майка и да укрепиш вярата им, да не се колебаят, че Ти си мощен и силен. Да и цариш да върнеш дъщеря им от смърт в живот. Изгори раковите образования по черния дроб. Господи, възстанови я да бъде съвършено здрава. Молим Ти също, Господи, и за Катерина. Тя е в хоспис, там се грижат за нея. Ние Те молим, Господи, благослови това момиче. Смили се за нея. Проблема е същия с черния дроб. Ракове образование в черния дроб и по бъбреците. Премахни всяка болка по гръбнака, по костите, по ставите, по бъбреците, по черния дроб. Възстанови храносмилането и ние Ти благодарим за Данаила, че е започнала да се храни. Молим Те и за Катерина да започне да се храни. Господи, върни ги от смърт в живот. Мощен и силен си да ги възкресиш, Господи, и те да славят името Ти. Молим Те, Господи, за тия списъци, които ги имаме тук по 50-100 души. Няма да ги четем по-отделно, Ти ги знаеш. Ти ги знаеш, Господи, преди да сме ги прочели. Преди да сме ги написали, Ти си вездесъщ и всемогъщ, които са тук в България, които са в Германия. Молим Те за сестра Таня в Швейцария. Изгори я тая восъчна змия, която пълзи по костите и, Господи, стопи това образование и тя да бъде съвършено възстановена и царена. Мир дай в душата и здраве на костите й. Господи, благослови. Сега Те молиме, Господи, за брат Антон, за съпругата му Валя, за сина му. Утеши ги, Господи. Ти си утешителя. Не, тежко е, когато се разделят с млади хора. Дъщеря й на Валя си е заминала, съпруга й си е преминал. Утеши тия хора. Там, където са далеч в Америка, бъди с тях, укрепи вярата им. Господи, слава да бъде на името Ти. Молим Те за всеки един от нас, промисли за Стайко, за Божидар. Помилвай ги, Господи. Молим Те за Антуанет, който е болен. Изцери сърцето му. Изцери го, Господи, и му дай сили да работи в Германия, да си върне заемите. Не слушат колко пъти от този амвон съм предупреждавал, който взима кредит и става слуга на кредиторите. И ето той се заплети с тия кредити и сега се върза, вързане там и болен трябва да работи и да връща пари. Господи, изцери го, за да може да си върне заеми. Моля Те, Господи, да благословиш и Панчо, брат Пламен и сестра Нева. Дъщерите им, внуците им, зетевете им, благослови ги, помилвай ги, брат Ясен, укрепи във вярата. Сестра Мара, благослови, сестра Цецка, молим Те за Иво, сина на сестра Цецка, освободи го от алкохол и от цигарите. Развържи го, Господи, дявола го е пленил с тия пороци. Молим Те и за брат Иво и неговото семейство, съпругата му, дъщеря му. Пази ги, помагай им, Господи, и всички нас ни пази. От настинки, от заболявания, от препъване, от падане, от нараняване. Пази ни от зли човеци. Господи,
пази църквата си от лъже Христи и лъже учители, които се промъкват по църквата и сеят пагубни ереси. Господи, слава Тебе! Моля Те за сестра Станка, за мъжа и за деца, внуци, ако има, Господи, благослови ги. Сине Давидо, смили се и промисли и за Дан и за бъдещето му, за квартира, да си намери, както му обещава кмета на района. Моля Те, Ти променя сърца и вътрешности и промени сърцето на този кмет, да се смили над него и да му уреди квартирата. Слава Тебе, благодарим Ти и молим Ти за брат Иван и сестра Мария и техния дом. Господи, сега Те молим и за Кристина, Розара и Васил. Ето тя се обади, че в техния дом е ад. Смилни се за това момиче, Господи. Развържи го от този дявол, който го плаши и се представя за разни чудовища и тя пищи. Господи, освободи от този лъжлив дух, който я мами и лъже. Дух на шизофрения и самовнушение, в името на Исус напусни тялото на Кристина, напусни дома й. Освободи този дом, отивай там, където Бог ти определил място. Смили се за Марта и Николай, смили се за Цецка и Николай. Помилвай ги, благослови ги, Господи. Сине Давидо, смили се за Йонка и Ангелчо и за Русица. Господи, смили се за всички тия люди, защото Ти скърбиш за всеки един, който Ти търси. Молим Те и за Нора, благослови я, Господи, помилвай я. Пази я да не се отклонява нито наляво, нито надясно, да бъде послушна на родителите, за да й бъде добре. Благослови брат Димчо, Господи, и му дай сили да бъде послушен на баща си, за да му бъде добре, както си ни обещал. Господи, молим Те за всички нас, помогни ни да изпълняваме тая заповед, да почитаме родителите, за да ги почитаме, да ги уважаваме, да ги обичаме, за да ни бъде добре. Моля Те за пълно и съвършено и царение на брат Димчо, за съвършено здраве на Гергана, за съвършено здраве за Ваня, а Димитър го доведи до спасително покаяние. Молим Те за Красимир, да го освободиш от лоши приятели и да го доведеш в църквата, вложи в сърцето му, Господи, сън на сън, нощно видение му говори, да види къде се намира и какви са тия негови приятели и къде трябва да отиде. Мястото му е тук, в църквата, между Твоя народ. Благослови Даниела, съпругата му, ако тя го тегни към света и изобличия. Молим Те за всички наши брати и сестри, които са се отклонили от пътя на вярата. Намери ги там, където са, и помогни им да се свестат и да се опомнат като блудния син и да се върнат пред своя небесен Отец. Молим Те за нашите брати и сестри, пръснати по целия свят. Молим Те за Хавина в Англия и нейния дом и род. За брат Никола и Русица в Чехия и техния дом и род. Молим Те за брат Валерий в Германия и неговия дом и род. Молим Те, Господи, за всички други в Америка, за брат Димитър, за Станка и за Кирил. Молим Те, Господи, за тая конференция, която ще бъде в Тексас на българите. Тия българи да се съберат от цяла Америка и да си помагат, да се обичат, не да враждуват, Господи, но Тебе да търсят и Тебе да Те слушат, за да им бъде добре. Благослови църквите в Чикаго, Господи, благослови нашите брати и сестри в Канада, благослови Александър, Оля, благослови Райна, Сашка, благослови ги, пази ги, помага им, слава да бъде на името, Яни Гаджевски, благослови, Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Милост и за моите родини, и за моята племеница в ЮАР. Молим Те за Краси и Петко в ЮАР. Боже, благослови ги тия братя и пази ги и помагай им.
Молиме те за Николай и домот и семејството му во Сингапур. Молиме те за братјата во Бесарабија, в Русија, в Украина. Особено те молим и за нашите брате които страдат в Сирија, в Ирак, в Египет, в Сомалија, в Нигерија. Господи, това са Твои чада, защити ги, опази ги. И разруши плановете на Сатана за църквата ти по тия држави. Защото знаеме от опит, че когато е гонена църквата, тогава тя става силна, защото Господ е с нея. Слава да бъде на името ти. Благослови и нашите брати и сестри в Турция, църквата, евангелските църкви в Анкара, в Истанбул, където се събират наши брати и сестри. Благослови братите и сестрите в Румъния, в Сърбия, в Македония, в Гърция, навсякъде, където има наши брати и сестри. Господи, благослови ги, помилвай ги, ръководи ги, помагай им. Слава да бъде на името ти, моля те за братите и сестрите в Колешино, цялото село са вярващи, благослови ги. Пази ги, помагай им, Господи, слава да бъде на името ти. В Охрид благослови братите и сестрите, слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за нашите сънародници, които са в утеснение и нямат работа. Помогни им да си намерят работа, квартира, да се устроят. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молим и Те за Петя, за брат Георги. Молим и Те за Теменушки и Петя, Господи, да променят поведението си и за Ралица, благослови и пази я от всякакво зло. Господи, помилвай и целият Твой народ в този град и в цялата ни страна. Молим и Те, Господи, за брат Павел. Ето той е намерил сили и е хвърлил тоя пояс с тия камъчета. Дай му да разбере, че тая източна религия му докара това зло. Смъмри тоя нечистив дух, който го е вързал и го мами, и го лъжи, изтощава и измъчва духа, душата и тялото му. Освободи го, Господи! Освободи брат Павел и пусни го на свобода. Господи, помилвай го, слава да бъде на името ти. Благодари ми ти, Господи. Молим и ти сега, чуй нашите немощни молитви и желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил. И като се молим и да казваме, Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Добре, ако има видения, изповядайте ги. Чишма, която няма вода. Абе, аз сънувах съм, че съм пред една тройна чишма. Три чишми. И пускам от едната чишма и само въздух отналяга. А от другите чишми тече вода. Не знам какво означават тия три чешми. Мисля си да не са тия три чешми, дето тук се събирам. Нашето събрание на брат Евгений и на брат Станислав, дано не е нашето събрание, само въздух под налягане. Нали? А от другата чешма си пинах водичка. Добре, казвай, пан. Сеещите щедро ще поженат щедро,
Виждам сеещи хора на полето. Който сее щедро, щедро ще да жъне. Химнокалк, да, имаш. Голяма операционна зала. Ами ще има голяма операция. Много е сериозна, те се чудат какво да правят. Да, ще и лекари оперират, а на тавана една огромна икона на Исус Христос. Да, Давид, момент. Така. За семейството, което е утеснено или в скръп, те са загубили някого. Дъщерята ли са загубили? Дъщерята, да. Значи, казва се Господ, даде Господ, взе да бъде благословено името му. Когато се моли да бъдем запазени от настинки, от простуди, от падани, от други инциденти, непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяве. За Христина виждам един боксьор. С ръкавици. Напусналите църквата, потърсете изгубените овце. Ние трябва ги търсим. Така, кажи, просто. Сега, значи, в началото на молитвата... В началото на молитвата за щедростта, като говорихме, значи някакво листо, но от три листа. Мисля, че кеста не имаше такива, ако не се да. От три. Така. Значи сестрата с рак на бъбриците, нещо като цвете и цветът, самият цвят на цветето, нали беше надясно насочен, но на върха на цвета беше тъмно. А цветето какво е? На цвет? Само върха е тъмен. Върха е по-тъмен, върха. Да. А иначе какъв е цвета на цветето? Не си спомнеш. Прилича все едно на роза, роз. Не е разцъпнал, ами такъв папка, такава, да. Нещо по-бълно. Значи за Давид Даниела, в този помеждутък нещо неясно беше, нещо ето подобно. Не мога да го опиша. Не мога да опиша. Е, така се... Това е някаква тенджера за яден. Тя започна да се храни. Така, за Катерина пак някакво цвете. Значи този път много цветя да се дава. За Катерина пак някакво цвете и като че ли този път беше обърнато наляво, ако не ме лъжи паметта. Този път беше обърнато наляво и надолу. Сега, при споменаването на нуждите и при думите Господи, ти си вездесъщ и всемогъщ, мисля, че имаш такъв момент, нещо като колан. И този колан мисля, че беше с две двоен, ако не се лъжа, но беше колан. След това имаше пак цвете, но беше този път с по-широк цвят, както слънчоглед. Да, по-широк. А за кого е това? Това е за нуждите в началото. За нуждите, за всички нужди. Да. Ами слънчогледа гледа към слънцето и ние трябва да гледаме към Бога и нуждите се решава. Така, сега значи за Христина една лява ръка. Лява ръка, но мисля, че по-скоро прилича на ръкавица на рица. По-дебела такава, една по-тежка ръка. За брат Димчо и баща му, значи за момент не съм много сигурен.
За момент и чък имаше, за миг сърп и чук, за момент. И след това нещо ето такова. Значи, не мога да обясня какъв е този предмет, може би нещо като чиния, под него навито едно такова като стълб. Не мога да го опиша, странно е. Навито като змия, като на тия аптека. Да, нещо подобно спирало. Аптека. Еми той си знае баща му дали е склонен към сърпа и чук. Не. А дядо Димо? Не. Не. Той е жена за твора. Друго? Така, значи брати и сестри, пръснати по целия свят, ами ето такива едни. На мен, аз мисля, че са пипала на октопод, но не съм си. Октоподи. Трябва да внимават по октопода, ги търси по целия свят да ги докопа. Ето както сега това семейство, дъщерята и бащата си отиват. В Америка отидаха за по-добро. Те са... Къде е? Той е по-млад от мене, може би 15 години. Дъщеря му, тя се зави. Украина, мисля, че спомена, да. Като спомена Украина, качери пак за момент на много набързо сърпичук и след това осветената част на луната, както е, се завъртя от лява надясно. Осветената част. Еми, може би това е църквата, която луната е сигурна. Църквата получава светлина от слънцето на правдата и църквата дали в Украина да бъде силна, за да помогне за освобождаването на Украина. Значи след молитвата за братята и сестрите в някакво село, май каза, ама не го чух добре. Ти каза цялото село са вярващи. Да, колешин. И значи цвете, но с древни цветове. Древни цветове в една правоъгълна ваза. Еми, те са цветя на Бога, там цялото село са вярващи. И брат Павел, ако са правилно, ами май в началото имаше нещо като демон, сега не знам. Но след това едни тъмни очила. Тъмни очила, има демон, да дойде тук да гоним демона. Добре, има ли друг някой? Сега е в болница. А? Болница. Болница, като излезе от болница да дойде тук. И само да прославя Бога искам. Значи днеска ще бъде кратък, днеска на връщане към къщи вървя по една улица на по тротуара от ляво и понеже нещо може би ми беше паднало кръвното, се бях отнесъл, не обръщах внимание на наоколо какво става, има няколко метра почти както е камерата, може би ако не е по-близо, съвсем бе шумно, аз не го чух, един джип е така спря. Мисля, че Бог ме опази. Амин. Да Бог те опази. Слава на Бога. Кажи... Чакай. Ела по-близо. За Кристина, пак имаше цено някакво човешко лице, като демон. Да се чу, по-напред. За Кристина. По-напред. Добре, друго. Валери ма от Чехия или не запомних откъде? Германия. Да. Или някакво лице, ама като на тази мис Пиги, като Асена има зурло, женско. Сено има нещо подобно. Да го пази Господ от германките там. Добре. Брат, го запали. Подаряваш ми. Ама как се манипулира? Извади го. Завива се. Не, бави се отгоре. Не става. Болест. Сега. Искам да ви кажа за нещо, което стана в четвъртък,
с брат Димчо и с мен. Нали може да го кажа? Брат Димчо му стана много лошо. Пътуваше с неговата, с някаква, някакъв бус и ми помоли да го придружа до неговата работа. Вика, много ми е лошо. Моля ти се да дойде с мен да ме придружиш. И в Хаджи Димитър, точно на светофара, му се откачи гъста и колата спря. И слезнахме и буса го избутахме малко настрани. Но той едбам стоеше, там си сложил главата на волана и вика, не мога да дишам, умирам. Започнахме да се молиме и по време на молитвата мен изведнъж ме изпълни Святия Дух и аз изговорих на език няколко изречения. Няколко изречения на език изговорих. И той изведнъж се изправи и вика, свободен съм. Аз усетих силата, когато започнах да говоря на език. И сега казвам това, защото се намират хора, които казват, абе, нема езици, тия са за едно време. Ето го Димчо да ви кажа, ние сме двама свидетели. И той се изправи, вика, нема ми нищо. Отидахме до работата, седна там, радва се, кажи го ти. Ти цял ден ме бивахме заедно преди това пред сестра, колко много се моли за мене. И предния ден се моли, и после пак се моли. И, нали, нямаше такава сблъска и точно когато закъсвахме и ти като се помоли на език, точно това стане изцеление. Аз се молих предварително. Господи, изцели го, ако е настинал. Нали, защото може, настинал е. А той казва, души ме, не мога да дишам. Обаче той си знае защо е. И после като каза, нали, отидахме там, вика, причината е в това, че аз се скарах с баща ми. Скарах се с баща ми и тоя демон ме удари. Разберете го това. Не играчка. А Бог не се церемони с хората. Дали е той, или он, или пастир, или владика, или патриарх, той е казал, почитай баща ти и майка ти, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Нема да го почитам, нема да ти е добре. Нема да ти е добре. И той знае много добре, че след това пред мен е казал, Господи, помогни ми, нема да говоря да се карам с баща ми. Нема да се карам, моля ти се. И ето го, че е жив и здрав между нас. Нали? И аз малко се стреснах, викам, а да не направиш катастрофа, да ти стане лошо сега. Само ми, не мога да диша, не мога. И изведнъж всичко изчезна. Какво е станало? Не знам. Значи Святия Дух, моя дух е помолил Святия Дух и Святия Дух го е връзнал този демон и го изгони. И той е освободен. За един миг. И хората казват, абе, тия езици са за едно време. Ма не са за едно време, защото сега го виждаме на практика. Виждаме го на практика. Кой както иска да го приеме и да, нали, да говори каквото си иска. Така че, вярвайте, всички дарби са от Бога. Исус не може да лъжи, той казва, а повярвалите ще ги следват тия знамени. Ще изгонват бесове с моето име, ще говорят на нови езици. Ще говорят. Ами добре, да се завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни, с народа ни и с църквата Христова в България и в целия свят от сега и до века. Амин. Господ с нас, довиждане.